Светия от кмета на община Смолен, инженер Данчо Киряков, за младостта и песента на широка лъка. Желая на всички много здраве и успех във всички изяви и предстоящата в Плевен. А сега предоставям думата на професор Стоян Кушлев. Сърдечно благодаря на ръководството на местото Широка лъка за поканата да присъствам на това великолепно тържество. Тази вечер, в деня на нашия национален празник, видяхме едно великолепие от гласове, багри и ритъм. И докато се носят тези гласове по нашата родна земя, навред по света и дази във Вселената, ще бъде и ще пребъде майка България. Благодаря!